ли някакви идеи за изкарване на вашата почивка? Само искам да ви кажа, че който идва тук се връща и остава завинаги. Това ви го казвам под секрет. Тук се убедихме да бъдете подготвени, че ако дойдете тук, има голяма вероятност да се върнете и да останете, пък и да не си тръгнете. Има такива случаи доста. Идват хората и те изобщо не тръгват. Просто мястото е супер спокойно, няма никаква снобария, скромно, няма суета, може да ходиш по цял ден с джапанки. Ние не ви съветваме, не обичаме ние джапанките. Зависи къде. На плажа, да, но не по улиците. Да. Така че ако вие имате някакви идеи, аз съм сигурна, че вие имате идеи, бихте могли да ги споделите. Сега наистина не виждаме добре дали има коментари. Ние нищо не виждаме, но важното, че ние сме